Но пайде, те сега те го пускат. Дай, бам! О, много ги познавам, Да се ръцепи днес, ми дава бонусчета, брат. Казвам ти. Единайсет. Дай дано вкарат и то готиния, другия такова дева. Кое? Бонус на Сан Квентин. Мен вкрал бонус. Дано да и 2 джъмпинг такова лауда. Види ли съм? Или спред? Да. Вече се опаши хо-хо-хо, уейс, джъмпинг такова, да, е топа. То стана по X 2 дева. Show me the money. Да. Аре, дай пусни още един джъмпинг такова, бе, дева. Оно там сплита. Май трябва да го среда. Или къв беше? Или бонус да пусна, да, не знам. Айде. Айде, плати го, да. Айде, плати бонусчета са. Пусни лейсовете на някакви убави. Дева, не ги пусна. Айде, бам, бе. Да, я гледай какво стана тука, брат. Два уейса, това тука трябва да плати, май. Show me the money. Има 67 кинта плати само, нищо и половина, брат. Баси мамата. Тройка? Ма пак платила. 200 кинта плати. Да, бе, пак ти не гледа, гледа. И па се върнаваме. На бела, на сигнали,